Тук, влизай! Да, зад тебе са. И изправи се ще са. Влез са долу. Зад тебе са. Давай. Да, там си добре. Да се качим ли? Ай. Hit! Снайпер? Чакай, задържаме тук, докато дойде Крис да изчисти горния етаж. Така, давай. Чакай, тук може да има човек. Убихме двама тук. Ники, ела сме да изчистим горе. Вземи позиция и бъди готов да сложиш бомбата. Бомбата е нагъла, имаме щит там. Аз поглеждам назад първо. Чисто, давай, движи. Тук изглежда чисто, провери стаята. Окей, излизам над синия флаг да погледна. Окей, изкарахме един на покрива. Дай, връщай! Филка един контакт. Горния фланг, дясно на сграда, 10 метра от нея. Там, да. Аз нямам мъгъл. Нямам видимост. Имам видимост. Презареждам. Get some! Ow! Woo! Контакт долу! Fuck! Out. Крис, той е ниско. Има един до руините, мога да види много ниско.
Задържа тази позиция. Окей, видяма, натискай. Дай. Да, умрели, движи. Спри видеомомента, мога аз да напредна. Да, чуваме те, една цивилна минава, те всеки момент се респълнат, ние ги атакуваме и удряме за флага. Край. Сега е респълнат. Крис, бъди готов за стрелба. Дайте, атакуваме. Аз им давах, като бях с 2 топчета в пълнителя и трябваше да презаредя. Не мога да преценя откъде да ти стрелите. Аз гледам към мъртвилото и към сградата. Окей, само един остана жив от тях, на мъртвилото им. Борко е убит. Борко излиза убит. Всеки, който може да атакува към флага, Борко е убит. Може да е вътре... Убит ли си? Да. Убит съм. Търсим само Петрос да го изчистим тук отдолу. На левия максимален ляв наш фланг и продължаваме по план. Не сме. Приятеля му умря. Да, ние сме трима, той е сам тук. Обаче се е окопал. Лежеш по средата на поляната горкия. Дай, продължаваме по план. Групираме се на края на поляната. Крис, задържай тук малко, ще стигнем моя хълм, ще вземем. Добре, ще вземем позиция в дясно и тогава ще продължим. Ай, мой. Двама са. Тръгват. Ако застрелям единия, ще трябва да се покажеш и ти и да внимаваме и вляво. То седи и нагледа, сега ще тръгнат. Ама явно се респълнаха. Когато имаш възможност, изкарай този, който ще ти се покаже сега.
Напредваме. Точно тук има един зад хълма, внимай. Виждаш ли го? Презареждай. Давай, действай, действай. Имаме 6 минути. Добре, видя го и аз. Тоест на пътя ли стреляш? Прикри се. Ако трябва да използвай бетонното. Тоест на пътя ли стреляш? Добре. Дай ниско. Дай, движи се вдясно, аз се движа вляво, едновременно, агресивно. Контакт зад аз, прикри се. Защо не те оцели този? Добре. Дай навътре, аз ще го натисна. Ти ли ще фланкнеш? Точно срещу мен голямото дърво. Ударене, ударене. Идвай, идвай. Идвай, дай да слизаме. Вземай. Не натам, наляво. И навътре в гората, обратно вляво. Не през резиденцията. Да.